Някои градове ги посещаваш, а други направо ги усещаш. Днес се намирам в един такъв град. От цветните улици, през гледките към реката, до златните залези. А именно Порто. I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. В момента се намирам пред Левралия Арлео, която е една от най-красивите библиотеки в света и се намира в Порто. И днес по някаква голяма случайност е 118-тия рожден ден на библиотеката и входът е безплатен и има огромна опашка. И познайте кой габровец е на опашката за безплатния вход. Официално след 1 час и 45 минути чакане съм вътре. Дали се заслужаваше, не знам. Защото обикновено, ако си купиш билет, който е 12 евро от официалния им сайт, можеш да после да си го обмениш като ваучер, ако си купиш книга и те ти преспадат парите, така че не знам дали се заслужаваше да чакам, вместо да си букна билет просто за утре, но вече съм вътре и наистина е много красиво. Пълно е с хора. Много хора си мислят, че Джей Кей Роулинг, авторката на Хари Потър, се вдъхновила много от тази библиотека, защото по време на писането на една от книгите, на няколко от книгите, тя е живяла тук, в Порто, но тя самата казва, че всъщност изобщо даже никога не е била в тази библиотека, така че не. Но всъщност се е вдъхновила много от града Порто като цяло. Излязох от библиотеката, наистина беше много красиво и си купих The Art of Love на Сун Цзъ. Не съм я чела тази книга и по принцип си мисля, че да си купиш книга от някой град или държава, където си бил, е много по-добре, отколкото някой сувенир. Заради това ето това обаче няма да има магнити. Точно до библиотеката се намира The Church of Our Lady Cormo, която също е голяма забележителност в Порто. Ето това е църквата. Покрита е с тези сини плочки, които са много красиви. А времето всъщност е много откачено, защото до сега валя, както видяхте, а вече се пече слънце. А това точно зад мен е кулата Клеригос. Изобщо не знам дали го произнасям правилно. Но да, друга забележителност. В принцип можеш да се качиш горе за 10 евро, но аз няма да го направя, защото има също много красиви безплатни гледки. По моите скромни наблюдения градът е много лесно проходим, не е много голям. И ето даже там е Сити Хол, което буквално пак е на 2 минути от предната забележителност. И само 2 минути по-късно сме и до най-известната гара, която отвътре е много красива. Сега ще я видим. Добре, няма сега да я видим. Вчера ходих до нея и направих кадри отвътре. Всъщност май нямам кадри отвътре. Както може да ви стане ясно, вчера не влязохме в гарата Сао Бенто, защото нямам причина. Влога ще продължи сега, днеска, нов ден. И вече сме в гарата, която е много красива, с тези сини плочки. Сега мисията е да си взема кафе, да хвана автобус 500 и да отида до океана. И след това ще се върна към града и ще видим. Айде сега за кафе. Ето това тук е
Макдоналдс Империал, който се води един от най-красивите в света, защото е в стара историческа сграда с погледнете какви полили. И все пак ядеш Макдоналдс, където и да се намираш. Не ми звучи фенси. И все пак, къде е кафето? Йо, това място е много яко. Не знам точно какво говоря тук, изглежда интересно, но по някаква причина нямах аудио, но сега съм в автобус 500, който ще ме отведе до плажа. Тръгваме за Вала, Бадой. А днеска трябваше да бъде готино времето, още от странта. 30 минути имаме до плажа и като стигнем там искам вече да пече слънце. Стискайте палци. Let's go! Имате няколко опции как да стигнете до плажа. Метро, известния исторически трамвай линия 1 или автобус. Аз избрах автобус. Първата причина е защото така бях посъветвана от хората в хостела и втората защото е най-евтино, а имаш прекрасна гледка към реката и океана след това. Освен това, автобуса е на 2 етажа. Ако успеете да се доберете до място на втория етаж, ви гарантирам невероятна гледка. Вау! Ако искаш да се почувстваш малък и да се граднеш, отиди до океана или в гората, в планината. Просто няма нещо, което да те накара да се почувстваш малък и да усетиш колко си една супер малка част от това всичкото, което ни заобикаля. И не го казвам с лошо, но хората трябва да са малко по-grounded. В момента съм пред катедралата Порто, която е световно наследство на ЮНЕСКО и е една от най-емблематичните сгради в Порто. Аз сега ще се разходя из квартала Рибейра, който е този много отличителен за Порт квартал с шарените сгради, тези тесни улички. Мисля, че молитвите ми бяха чути и слънцето изгрява. Днеска ми е последния ден тук и много искам да гледам залеза от моста. И наистина силно се надявам това да се осъществи. А за сега ето ви тази гледка. Ето това тук надолу е квартала Рибейра, който смятам да разгледам точно сега. Така, докато се разхождам, ще ви разкажа нещо. Това ми е първия солов трип. Не съм с радост. Просто така се случи, че сега ще имам възможност да пътувам, тя не. И да, нямаше как да ни я грабна. Да, това ми е първия солов трип. Спя в хостел. Това също ми е за първи път. Обаче аз не знам това късмет ли е или всъщност е по-лошо, но първата вечер, понеже на мен вече 2 вечера съм тук, първата вечер имаш само едно момиче в
стаята, което стана много рано сутринта и си замина. Снощи бях напълно сама. И да, за сега съм почти все едно не съм на хостел. Имам 8 легла, 2 бани и 2 тоалетни само за себе си. Гледайте тук колко е кют. И да, в същото време идеята на хостелите е да срещаш хора и да се запознаеш с тях. Аз така в кухнята срещнах 2 човека, но това беше всичко. И да, като цяло ми е комфортно да съм сама в стаята. Но да видим тази вечер дали някой ще дойде. И да, за сега соло трипа е доста приятно приключение за мен. В момента се намирам точно до река Доро, която минава през Порто. И след малко отивам ето там, на този мост. И после от другата страна на реката. Вижте какво ми подариха. Ето ми. Честно казано, съм много смешна. Но беше много сладко. Човека дойде и ми каза, аз направих снимка и ми го даде, и аз понеже съм свикнала на всяка да ти просят пари. И някаква така злама го изгледах, той ми вика, it's a present. И аз, окей, thank you. It was cute. И най-накрая стигнах и аз до Луис Бридж. Гледайте. Той ще ме доведе до другата част на реката, където е ерията Гая. И там има много изби за вино. Сега да видим и от другата страна. Мостът е завършен през 1886 година по дизайн на Теофил Сейрик, който преди това е работил с Густав Айфел, който пък е архитекта на Айфеловата кула. Да се намирам от другата страна на реката, в дистрикт, който се казва Гая. И в момента вървя по една алея покрай реката и се наслаждавам на живота. Горе над мен минава кабинковия лифт, който е много известен, няма как да не знаете. Честно ви казвам, тия гледки нямат край. Гледайте. В момента се намирам в един парк, който е точно от другата страна на моста и чакам залеза, както и много други местни туристи. И също така има локалс, които свирят лайв. Vamos cantar?
Черпя ви с този залез и това беше всичко от Порто. All the memories we